Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Love in the Woods. В момента се намираме на място, където ще се установим, както видяхте в предишния клип, но трябва да се върна в старата ни база, за да блъкни, за да събера айтемите и нещата, които са там, за да може да се заселим тук. Както виждате, играем без шейдери този път, защото видях някои хора, че искаха да направя един клип без шейдери, и затова ще направим един клип без шейдери сега. Така, да видя на къде трябва да хода. Трябва да отидем на 1080. Не. Знам, че мога да се телепортирам до точки, но не мисля, че нямам габро. Бърсадът, аз дед. Къде умрях за последно? Да, сетих се, не, това го махаме. Да, махаме го. Така, габро, басалт, бур, ширик, брик. Не, нямам. Мап, как се отваряше мап? Аха. Нямам точка на онова място, затова ще отидем на минус 1800. Уау. Това е само на около 2000 блока от тука. И аз имам 3 паржоли, 3 риби и 39. Оле-ле. Трябва да отидем в плюс 1800 и плюс 39, което е в тая посока. Вау. Знаете ли какво ще направим? Ще сложим един waypoint тук и после се телепортираме направо. New waypoint е Home Dun. Добре, може да се телепортирам. Basalt минус 40. Да, това е по-близко. Минус 40, минус 40, 405. Телепорт 2. Защо няма? Аха. Чакай малко. Би трябвало да може да се телепортирам. Не ми дава да го натисна. Защо? Disable waypoint, disable waypoint. Аз съм ретард явно, не знам. Ще ходим по с пеша явно. What the fuck? Зебри и мечки. Няма да ви показвам целия път, разбира се, защото това са 2000 блока, но ще огледам. Някъде нещо за ядене няма ли да намеря? Това е панда? Пише мечка, но прилича на панда. Още мечки. Какво? Какво? Ауч. Как плува гадината? Искам да ям нещо. Чакайте да махна това от екрана. Трябва да се намеря храна. Добре, продължаваме. Делфини! Това ти ли си? Делфини! Това май наистина той. Не. Защо си взел демидж тогава? Ха! Делфини! Трети. Вече имаме с какво да пътуваме. Супер. Упс. Големи досадници само досаждат по този телефон. Та, щях да ви говоря за това, че този делфин е най-бавният делфин на света. Айде по-бързо, бе. Май трябваше да си направя лодка. Ела тук, делфини. Имаме нова поредица в канала. Ако не сте виждали, за хората, не сте да ви, които не сте виждали. Играем Stranded Deep.
А ще оставя линк в описанието, ако искате да я погледнете. Играта е доста готина, още е в алфа, но... е интересна и може на вас ви хареса, ако сте заинтересовани. Както казах, ще има линк в информацията. Аз бавно и мъчително умирам от глад. То от делфини е пълна трагедия. Как се правеше това чудо? Трябва ми такова. Ето това искам. Три вълна, три лодки. Я чакайте си направи. Имам четири вълна, добре. Делфини, ще те бъркуваме. Имам ли дърва? Не. Да, готин си, ама не струваш. Мога ли да направя пръчки от това чудо? Не бягай. Така. Доколкото разбрах в този мод, могат да се бридват коне и да се получат... Да се получи летящ кон, ако ви помните в първите епизоди. Намерих кон летящ, който беше на зомби. Летящ кон на зомби. И доколкото разбрах, може това нещо да... не мога да използвам това дърво. Нали така се правиш това? Лодки. Ще ми трябва много повече. Добре, да, може да бриднем кон, който има вероятност да стане летящ кон. Не знам точно как става номера и дали въобще е възможно, но ще разберем, предполагам. Колко ми трябваха? 3, супер. Чакай, какво е това? Бамбуша... Кво? Това е дели се? Моля! Сал! Имаме сал! Добре, това става. Малко е бавно. Защо винаги ми е толкова изчупен врата? Ами, поне ще ни докара до брега. Не знаех, че може да се прави бамбуков сал. Я да видим къде сме, намираме се на... минус 300. Добре, наближаваме. От това мисля, че вече мога да направя нещо. Това експлорвал ли съм го? И точно като истинските лодки се чупат като... нищо. Тоя блок изглежда супер яко обаче. Я да видим от това мога ли си направя лодка. Не. Но от това мога. Ако може да се изчупиш по-бързо, случайно. Я да видим тук, бил ли съм. Ох, има скелетче. Да, тук ме съм бил. Мисля. Кой е меч? Да, бил съм. Искаш да се бим ли? Искаш да се бим? Ела ми. Аха. Паяк. Не. Един по един. Оляле. Викайте полиция. Той е много се бие. Ще умре, ще виж ти. Каква е тази котка там? Сега ще ти кажа. Мисля, че ме е страх. Не ме е страх. Заби! Не мога да спринтвам! Спри да ме биеш! Да си знаеш. Кой иска се бием? Какъв си ти? Кити. Коти. Безполезно, коти. Кузех си нещо си. И тоя мръсник не пусна нищо, бамбушют, това не е. Имаме още 3 сала, така че не се безпокойте. Продължаваме към дома. Намерих, мисля, че нов байом и намерих ново дърво. Акейша лут. Това още не прилича на нашото акейша лут във ванилата.
Бих искал саплинг да имам на това чудо. Ако може. Защото е готин блок. Изглежда як. Много як. Голяма стабиляга. Може би от теб ще взема блок. Може би не, може би да. Особено самия лок не е. Маля, защо толкова бавно? А така. Чете си това ще си опеча. А, не. Ето го саплинга. Окей, ще саплинг. Чакайте го преберем в раницата. Тей. Явно няма да печем. Почти съм вкъщи. Още около 1000 блока само. Почти. Но тоя байом е нов, мисля. Ред не съм го виждал. Особено. Може да го разгледаме. Има лъвови. Лъви! Господин лъв. Това къв блок е? Hardened Sand. Ха. О, още старо си. Ти си малък старо, но ти ще пукнеш. А! О, не! О, не! Чукай се, чупи! Как може да ми се чупи, чука? Това не е чест. Ами, време за нов. Я видим какво кюръжи още не съм правил waypoints. Някой да не ме бие, не ме бийте. Има бумеранг. Това се съмнявам да е много добро. Бундербуст. Как се прави това чудо? Това преди малко нямаше мода да не биде апдейтнат. Flint and Steel Iron. Бундербуст Барел. Кенен. Има кенен. Оръдие. Гънсток. О, това трябва да го пробваме. Добре. Някой лош човек? Не. Така. Така. Знаех си! О-о. Къде бе? Кво бе? Кой бе? Ти ли? Аха. Моето пушкало е по-силно от твоето пушкало. Не мога да разбера защо като си отворя инвентара има някаква спайк. Много странно. Добре, Prime, как се казваше това чудо? Не знам, но имам печен. Така, имам печен плъх. Бундербъстър. Трябва ни Iron и Flint and Steel. Тук има Iron. Но не виждам Flint. Някъде тук да има гравел. Оу. Там има гравел и точно там има тъпия скелет, добре. Там има още един. Уау, от колко далече ме бие. Абе. Аре бе, дай един флинт бе. Нищо. Флинт, моля, флинт. Той грабе бе китайски и никакъв флинт не дава. Дай флинт. Флинт. Мразите. Да се махнем от тук, че това отгоре ме притеснява. Ето флинт. Едно от тези, едно от... моля? Моля? Да? Аха. Чакай бе, флинт се прави така, нали? Не барал. Бундербъстър. Ауч. Не, уф.
Wonderbuster. Някой идва. Flinten Steel. Ху. И това се чупи. Ще налагам с лопата, какво смислиш? Виж, че пука, не ми пука. Добре. Защо не става сега това? И бронята ми... не. Интересно. Доста. Доста убен Майнкрафт. Майнкрафт умен. Стига, бе! Get wrecked. Така. Как беше сега това тук? Така. Защо съм толкова бавен? Така, ясно. Това тук и тук. Така. Трябва ни едно такова. Не става с такова дърво или не се прави така? Трябва ми ок дърво ли? Така ли да го разбирам? Ох, досадници. Какво е това? Мога ли да го използвам? Ще ме прави това. Аре, стреляй, бе! Застреляй го, бе! Сега няма да стреляш, нали? Изрод. Не искам да умирам тук. Защо не иска да стане сега това? Ноп. Трябва ми ок дърво. Да не биде случайно саплинг. Нямам. Но имам ок дърво. Ха-ха-ха-ха-ха. Мислиш, че не те виждам? Виждам те. Така. Ха! Добре. И сега това го слагаме тук и това тук. И нищо не става. Wonderbuster. Това презарежда по-бързо. Няма патрони. Какви патрони му трябва за това? Cannonball. Barrel. Wonderbuster shot. Това прилича на Gunpowder. Gravel. Gunpowder. Хартия. Имам ли ги тия неща? Хънпаудър. Не. Ще направим си амуниции. Това и това. Wonderbuster shot! Охо, познай кой има ново пушкало. Тъпа птица така. Аз. Още малко гънпаудър, случайно да има тук. Не. Не, голяма работа. Не ме, пипай. Казах да не ме пипаш. Искаш да се бием, а? Ела де. Искам да го тествам. Я да видим. Уоу. Аре, пукве, бе! Ще трябва май някакво меле оръжие да си направим. Катана. Защо не мога да правя тази катана? Стикове. И айрон. Нещо рецептата е пред всяка да ми се струва. Получава се тиган. Добре, какво може да използваме за меле оръжие? Това е буздоган или така ми се струва? Airfoil. Как се прави това? String. Познай кой има две стринг. Познай. Какво беше това? Добре. Нямаше не дека, какво е това? Така. Не. Така и айрон предполагам, че беше. Да. Охо-хо-хо. Да го тестваме на някой. Това боздоган не струва. Това боздоган не струва. Това боздоган не струва. Добре, как да го прибера? Прибери се. Това боздоган наистина не струва. Опа, не това.
махи се. Ще направим друго оръжие за меле. Батълакс. Това вече съм имал такова. Чук съм имал нож. Нож? Май няма други оръжия. Я да чакайте малко. Не, няма други оръжия. Ами ще направим... едно от тези. Това как се прави. Мале, колко много айрон. Мразите. Добре, имам си... Това не... не е хубаво. Взимам си това и се махам тук. Това остров е гаден. И брадва няма да е зле. Това може да е... да, това също е брадва. Ху! Имаме си вече две пушкала. Това е почти начупвания. Чакайте, това мога ли? Барет. Да, това е едно и също. Някой ходи до мен. Искам да опитам и това. Уредие. Jungle wood. А, обикновено дърво. Добре, това ще го пробваме следващия път. Бенсток. Аха, ясно. Динамит! О-хо-хо! Кажи ми, че има стринг. Убих толкова паяци, не честно. Нека да тук да има стринг. Това са стрели. Моля да ни чатнат и стрели. Уикнес. А, гадината. Ами ще почакаме. Може да направим динамит. Аз харесва динамит. Добре. Продължаваме към бившия ни хом. Абе. Направо. Направо ти казвам. Така. Трябва да ходим в тази посока, грубо казвам. Да, ще се видим след малко. Вкъщи сме. Опа, чакайте малко. Ей, не ме би. Аз слушам музика. Съжалявам. Та, вкъщи сме си почти. Съвсем скоро трябва да си видя къщичката. Тук някъде. Айде, къщичке. Къде си? Ето я! Ооо, моята къща. Ами, мисля да приключим епизода тук. Да, това са нашите приятели също. Това ми заприлича на рак във водата. Мисля да приключим епизода тук. Вече в извън кадра ще се върна в новото място. А ако знаете защо не ми дава да се телепортирам примерно до тук, не ми дава просто да го натисна, напишете в коментарите как да го оправя или въобще дали може. Защото доста хора пише, че ой, моята кутийка. Какво да оставим тук? Ще оставим... я това, какво става? Кой е това? А, оринч, дай. Айде, оринч, тук ще оставим това. Така, вече е пълно. Моята къща. Как изглежда? С без шейдери. Моето легло. Моя диван. Моя телевизор. Моя счупен телевизор. Масата ми. Всичко е супер. Да. Ще обера всички неща тука. Ще си взема, мисля, и кораба. Да, ще си взема и кораба. Да го счупа ли... Чао, чао. Уау, как се багяса. Добре, както иде. Ще оберем това. Така. Нещо трудно за обиране. Да, ще приключим тук. Исках да ви покажа байомите. Не планирах между другото да снимам цялото това връщане и прибиране. Прибирането няма да го снимам, но това връщане от новото място насам не мисля да го снимам. Но видяхме някои готини неща. Имаме ново пушкало и
следващия път ще имаме динамит. И може би уръдие. Охо, Хема ще се забавлява. Познайте кой ще се забавлява. Оле, мале, ти трябва доста да си поиграя, за да видя кое ми трябва, кое не имам копие. Тук е чиза, уръдия, чанти, май ще трябва да направя още раници. Да, тук е някои бечи. Ами, вие ще бъдете вечеря. Съжалявам. Да не би да игра на пилсвам, не игра на харци. Защо не пускат манджа? Тия преди пускаха манджа. Интересно. Ще си взема това. Защо ще е записал? Не казах, че си... Благодаря за гледането, отивайте си вече, айде, чао. Чао, чао.